човек, виж какво намери в библиотеката. Списание Нов дом от 2009. Включи ли се в архитектурата на 30-летието? 30-летието? Човек, трябва да го видиш наистина. Непременно ще го разгледам. Preacher's son, and when his daddy would visit, he'd come along. When they gathered around and started talking, Cousin Billy would take me walking. Out through the backyard we go walking. Then he looked into my eyes. Lord knows to my surprise, the only one who could ever. Тя двамата пак закъсняват. Никога няма да си свършим работата по този начин. Колеги, съжалявам много за закъснението, обаче знаете как е, машината за принт пак се прецака. Много се надявам този път да не чакаме цял месец да го правят. Просто скандално. За какво ще обсъждаме днеска? Чакай, се измислили този път. Така, колеги, днеска сме се събрали да изберем архитектурните награди на 30-летието. Така, готови сме за всякакви предложения, чакаме ги. Айде да почваме и да си ходим. Ами, ако няма други желаящи, ние с Нели имаме едно предложение. Представяме ви една офис сграда от 2002 година, която се намира в центъра на София на улица Узунджовска. Тя е добър пример за вписване в историческа среда, въпреки използването на съвременни материали. Козирката на новата сграда прелива в корниза на съседната, което прави връзката между двете. Такива намеси са рядкост в нашата градска среда и според нас заслужават отличия. Интересно. Боже Господи, това да не ви е роман на Мери Шели от 818. Не се ли научихме, че свързването на случайни елементи не води до успех? Дано след третото кафе да мога да понеса това обсъждане. Какъв преливащ корниз, какви глупости. Една нета на сградата не я вписва в средата. Прилича на колажирана от списание. Дъщеря ми прави по-успешни колажи. Добре, някои възражения за номинацията? Не? Добре, хайде. Добре, да започнем, че вече трябва да ходя към общината. Да преминем на нашето предложение. Градите се намират в епицентъра на града, колеги. Там, откъдето започва и завършва всичко. И все пак те комбинират желанието на социалистическия дух да осигури жилище на млади хора, правят препратки към миналото с техните чердаци към българския дух и стил и гледат към бъдещето с възможността да се превърнат в едни хотели за пристигащите хора в града. Осигурява комфорт и достоинство, колеги, със своите огромни лоджии и в същото време подпомага бъдещето на творчеството и културата за своите пространства за артисти, разположени на върха на този бехемот. И все пак за всеки пристигаш в столицата, тези молилища са символ на извисяващите се мечти и свободен дух на хората. Каква е тази обида срещу България, комуняги такива? Това достоинство, дето са го пернали отгоре, е толкова черта, колкото и са хотел тия панелки. Отказвам да коментирам тези бетонни недоразумения. Един чердак, ако не е от дърво, не е виснала канката да ти е кеф да си пинеш ракийката под него. Смисъл има ли? Безобразие, пълно безобразие. Не, няма да коментирам, разбирате ли? Така гавра за българщата, просто недопустима. Добре, имаме ли несъгласни с номинацията? Ако няма никой против, хайде да минаваме нататък, ще трябва да се взема детето от детска градина. Добре, хайде нека ни постанеш с колежката. Така де, ние ще ви представим един виден пример за запазването на българската родова памет. Както предполагам на всички ви е ясно, синът на Ханко брат Алцек
се заселва в италианските земи заедно с част от българския народ. 30 години по-късно, 14 век, един италианец се опитва да направи същото. Той се казва Амадей Савойски, Зеленият граф. Това негово начинание е безуспешно, разбира се. Той остава по нашите земи, запленен от нашето величие, от нашата природа. Като исторически данни са останал само руините на един стар италиански замък. Но това е ясна заявка за стремежа на Европа към България. И тъй като повечето хора, включително и вие, не знаете тази история, един български патриот Георги Тумпалов през 1996 възражда този спомен, създавайки този замък. Вижте му тези кули, камъка, вижте му прозорците, всичко. Гочо, къде тръгна да се правиш на романтик, бе? Фанал го Тумпала за макарите Савойски. Още малко и ще ми изкарате генерал Тошево в Флоренция. Не е сграда на 30-летието, а уя на столетието. Няма как да има несъгласни с номинацията, но все пак. Да питаме? Някой? Добре, що ме така, нека да продължаваме и да преминем към последното за днес предложение. Драги колеги, искам да погледнете тук. Това е бъдещето. Черната сграда на улица Доспад. Още Светът пак отива по дяволите. Тази промоция. пестрота, дръзките цветове, контраста на материалите. Всички знаем, в тези несигурни времена това е което ни трябва. Така трябва да се проектира. Тази сигурност, тази категоричност, самия обем, начинът по който ти говори. Това е нещо иновативно. Това ще гледат следващите поколения. Това, както видяхте, е перфектното предложение за нашето списание. Това толкова семпло решение на сградата всъщност предизвиква едни нови очаквания на човека. Това ще направи обрат в архитектурата и в проектирането. Това трябва да бъде бъдещето на модерната архитектура. Да, интериора на тази сграда ми е любим. Бях там наскоро. Любим пример как с една хубава сграда не става. Красивите подове от полиран бетон се протъркваха от стъпките на хората и ставаха постоянен източник на фин сив прах. Мале колко беше прашно. А тоалетните? Хубав италиански дизайн, но ужасяващи за ползване. Как ще сложиш тоалетни в центъра на отворено офисно пространство, да слушаш всички звуци на колегите ти, идващи оттам? Направо потресаващо. Аз пък чух една история от една работеща там жена. Една от вътрешните стени от стъкло, окачени за тавана, паднала и едва не убила едно момиче. Ти представяш ли си? Добре се получи според мен. Да пускаме новия брой да се печата. Чакайте първо да си направим една снимка. Господи. Не знам какво са си мислили.